Anfangen. Започвам, правя. Изрази с глагола anfangen. Die Aufführung hat angefangen. Представлението започна. Представлението е започнало. Ein neues Leben anfangen. Започвам нов живот. Wieder ganz von vorn anfangen. Започвам съвсем от начало, отново, опитвам се пак. Vom Ei mit dem A anfangen. Започвам от самото начало, от А и Б. Klein anfangen, mit nichts anfangen. Започвам от дребно, малко средства от нищото. Mit aller Welt anfangen. Влизам в спор, скарвам се с целия свят. Du hast angefangen. Ти започна, захвана пръв. Das Konzert fängt 8 Uhr an. Концертът започва в 8 часа. Hinter dieser Bergkette fangen die Dolomiten an. Зад тази планинска верига започват Доломитите. Der Film fing mit einem Mord an. Филмът започна с едно убийство. Was fangen wir nach dem Essen an? Какво ще правим след като ядем? Das Auto fängt allmählich an zu rosten. Колата започва да ръждясва постепенно. Er fing an laut zu singen. Той започна да пее високо. Wann fangen wir die Sitzung endlich an? Кога най-накрая ще започнем заседанието? Mit ihm ist heute gar nichts anzufangen. Днес той е просто невъзможен. Днес не може да се работи и да се говори с него. Du fängst schon wieder an. Пак започваш да се заяждаш, да ме предизвикваш. Du fängst immer wieder davon an. Пак започваш с това, старата песен. Es fängt schon an. Започва се. Du fängst ja gut an. Хубаво, чудесно начало. Добре започваш да се проявяваш. Wer das Ende bedenkt, fängt wohl an. Фун на глава, 100 ръце. Не ще само ръцете да работят, ами иска и главата. Wer viel anfängt, endet wenig. Който захваща много, не свършва с нищо. Fang's an, so ist es halb getan. Започналата работа е наполовина свършена. Anfangen ist leicht, beharren ist Kunst. Да започнеш е лесно, да изкараш до край е изкуство. Eine Sache schlau, geschickt, richtig, verkehrt, anders anfangen. Залавям, подхващам, захващам една работа хитро, ловко, умело, правилно, погрешно, другояче.
alles verkehrt anfangen. Върша всичко погрешно наопаки. Wie hast du bloß das angefangen? Как сам успя да свършиш да направиш това? Wie soll ich das bloß anfangen? Откъде да захвана да започна това? Was soll ich damit mit ihm anfangen? Какво да правя с това, какво да го правя? Weiß nicht, was mit seiner Zeit, mit seinem Leben anfangen soll. Той не знае какво да прави с времето си, как да го употреби, не знае какво да прави с живота си. Fortsetzung folgt. Следва продължение. Ако искате да видите още такива видеа, моля не забравяйте да се абонирате за моя канал в YouTube.